Социална мрежа продължава. Младите в страната. 65% все още живеят с родителите си, а само 7% търсят работа активно. Какво доведе младите до деградация и демотивация? Изобщо такъв ли е изводът, който трябва да си направим? И какъв ще бъде резултатът от това, както за тях, така и за страната ни? Разговор с моите гости Томчо Томов, директор на Центъра за оценка на компетенциите в Българска стопанска камара, психологът Христо Монов и Георги Славов, журналист от вестник Монитор. Добре дошли! Добър ден! Добре, добре. Ако 7% търсят работа, останалите 93% какво ядат? Кой ги храни? Кой от вас иска да започне? Точно какво ядат, не мога да кажа. Може би има вегетарианци и други да обичат. Има вегани, много сигурно да. Само. Но общо взето, около 50% според изследванията показват, че така разчитат на други доходи. На родителите имат просто доходи, с които да осъществяват издръжката на живота. Ама как става така, че ние сме бедна страна, а в същото време хората до 29 години могат да си позволят да не работят, а пък съответно родителите им могат да си позволят да ги издържат? То... Ако човек говорим, на 25 да. Не иска само хляб с лютеница. Естествено. Ами, ако говорим нали, за бедна страна, тук става дума, че спестяванията на родителите в чужбина, на близките, които работят в чужбина, съставляват един огромен процент от финансите в страната. Това са предимно млади хора, които разчитат именно на свои родители, близки, на получени спестявания, на получени приходи от тях. Освен това, голяма част от тях имат недекларирана заетост. Те са в сивата икономика и намират някакви свои начини да си осигуряват издръжка на живота. И то не само хляб и лютеница, а да са в дискотеките, заведенията. Изобщо да имат им по-такъв качествен живот. А понеже споменахте, че много от тези деца имат родители, близки, роднини, приятели в чужбина, една статистика от 2001 година, 61% от младите хора до 29 години са били силно мотивирани да напуснат страната, за да работят в друга. Днес този процент е 4. Възможно ли е така да разглеждаме изтичането на мозъците като един приключил процес и тук да са останали наистина ни демотивирани, малко по-вяли, мързеливи, ако искате хора, които разчитат пък вече на... Изтичането на мозъци като процес в света няма да спре никога. Става въпрос за мозъци. От България не изтекло... Мога да са ни изтекли мозъци? От България не в нормата изтекоха хора, които са високо квалифицирани. Огромната част от хората, които работят навън, са ниско квалифицирани и извършват ниско квалифицирана работа в чужбина. Която обаче, за разлика от тук, е в пъти по-добре платена. Да. Изтичането на ръце. На работни ръце. И се оказва, че се създава един такъв модел, в който може действително да си позволиш до една зряла и надмладежка по някога възраст, да не си мотивиран трайно да се квалифицираш чрез образование, да започнеш някаква работа трайно. Точно това правят много от тях. Аз съм ги наблюдавал и в моята терапевтична практика, защото някои от тях започват да имат проблеми, особено около 30-те години, да си задават въпроса за смисъла на живота, какво направих, какво стана. Но те са малко. Създаде се този модел, че може седмица-две еди къде си нещо, след това на друго място, след това по някакъв друг начин пари от някъде ще дойдат и това е най-страшното, защото това вече е един модел на личностно развитие, който пречи на развитието на цялата ни нация. Как стигнахме до този модел? Защото аз изпомням по мое време, аз не съм толкова стара все още, че ни бяхме силно мотивирани да станем самостоятелни, да имаме кариера, да излезем от дома на родителите си, да постигнем нещо, без значение в България или в чужбина. Аз съм от поколението, което трудно излизаше в чужбина, по ред причини, но нашият модел също беше такъв на огромната част. Да имаме образование, възможно най-високото, защото то гарантираше и такива позиции, които ще ти гарантират и качествен начин на живот. Причините са много. Въпросът е сега
да изнамерим, стигнало се до тук. От тук нататък какво правим? Защото огромният проблем на тези млади хора, именно в анонса бяха наречени мързеливи. Не, те не са мързеливи, те не са мотивирани да се впишат в ония личностен модел, който е успешен в съвременното общество. Мотивацията от парите ли произлиза? Затова ли не са мотивирани? Ами аз преди да дойда тук, и мой набор, пак на 21 години, ми показа, нали, така, една таблица, където сервитьорките получаваха 1200 лева начална заплата, да, докато инженери, архитекти и така нататък получаваха 750. Това е единия фактор. Друг много важен фактор е чисто социален и чисто особености на поколението. Примерно, защо аз да работя, когато може иначе, защо трябва да уча, когато няма особен смисъл, когато нещата се получават по друг начин. И лично за мен е огромен проблем на поколението са злоупотреба с всякакви видове субстанции. Ще си говорим и за тези неща. На мен ми е интересно, като се демотивирани да не станат архитекти, т.е. не се стремят към престижните преди професии, защото те са ниско платени. Сега, да. Имаме и IT сектор, в който знаем, че там е много. Има, да, там има доста и мотивирани хора, които изобщо не желаят да отидат в чужбина, защото живеят в глобален свят и могат да работят и да свързат с всяка точка. Мотивацията, да не взимам хляба на колегата, но и аз съм психолог. Мотивацията има две форми. Вътрешна мотивация и външна мотивация. Вътрешната мотивация е свързана с желанието да придобиеш професията, да станеш добър в професията, да изпиташ удоволствие от труда, удоволствие от реализацията, постиженията в професията и така нататък. Външната мотивация е когато се мотивираш от нещо друго. Извън професията, извън труда. Това са пари, доходи, социални придобивки, възможности да живееш по един определен начин. Проводящата част от тези хора имат предимно външна мотивация. Изследванията показват, а нямат вътрешна. Изследванията показват, че ако като ги попиташ вие какви цели имате, какво искате да постигнете в следващите две години. Само някъде около 40% от тях казват да намеря хубава работа, доходна работа, да си намеря работа. Останалите казват да имам много пари, да живея охолно, да мога да си купувам каквото поискам, да си осигуря добра издръжка на себе си. Около 30% казват, че искат да имат семейство и деца. Около 50% казват, че искат да пътуват, да се разнообразяват, да имат развлечения. 20% казват, че искат да имат шофьорска книжка и така нататък. Виждате как се формират ценностите, какви са ценностите на тези хора. На преден план излиза консуматорското отношение. Не излиза, както се казва, пътя към успеха, вратата към успеха се отваря отвътре, навън. Тоест, трябва да инвестираш в себе си, за да постигнеш успех навън. Само 16% от тях казват, че биха искали да повишат образованието си, да придобият някаква квалификация и да успеят чрез нея. Единственият психолог, който е взел Нобелова награда, тъй като няма Нобелова награда по психология, е един шотландски психолог, който взе Нобелова награда по икономика през 2003 година, защото създаде и доказа, че тя действа една формула между заплащането и времето и сложността и трудността на труда, която мотивира хората. Значи, където и да я приложим тази формула, освен може би в IT-тек сектора и в ръководителите на разни агенции в България, навсякъде тя води до отрицателна мотивация. Това, което младия колега каза, е много точно. На младите хора е създаден един образ от света, в който живееме, а ние живеем в консуматорско общество. И вижте само рекламите. С едно хапче или с един бърз кредит ти можеш да решиш всичките си проблеми. Това те облъчва непрекъснато. На телефона ти, ако имаш глупостта да натиснеш някъде, те завиват с такива реклами. Така че нека да не ги съдиме тези. Нека да помислим какво може да направим в държавата си, за да проработи малко тая формула. Ще дам един пример само. Сега тук едва ли не е драхме ризи като на въстание, че сме срещу пакета Макрон.
А пакета Макрон е насочен да защитава работниците. Защото тези наши хора, които работят в транспортния сектор и пътуват чужбина, извинявайте, ама те живеят като скотове. Тя ги третират като роби. Ама и тъй като все пак парите в сравнение с това, което се дава в България, са много, те са принудени да правят това. Така че нека малко да помислим като държава какво може да се прави. Гледам програмите, които те са само с активни мерки. Създаване на работни места. Ама тия работни места са за 5, за 6 месеца. Не повече. И след това този млад човек пак е на места. Нека да работиме и да дадеме пари за това да образуваме младите си хора така, че да те да намерят реализация. В тия професии, IT сектора, добре, колкото може, мисля, че са насити. А на нас с този тип икономика, която имаме, която всичко минава през преразпределени услуги и други неща, значи ни трябват, що нашето море сега няма хора, защото там като идеш няма кой да ти, не може да ти носи супата бръкнал с пръста си вътре, защото не е обучен и така нататък. Малко да видим проблема истинския какъв е и да създадем перспектива на тези млади хора. Изследването показва, че младите не се интересуват от политика, освен че не четат. Да. Това е културна деградация, която трудно би била някакси така преборена. Аз мисля, че между другото е дадено решение някакси миналата седмица в доклада на Евростат. От 250 хиляди млади, тези, които не работят и не учат, нищо не правят, нищо правят. Мисля, че беше някъде 8% от тези всичките са с висше образование. Тоест някакси образованието е... Около 10, да. Да. Мисля, че образованието, по-точно висшето образование, ти дава едно самочувствие като личност, като човек, което ти помага някакси да правиш нещо. Просто да правиш нещо, да получаваш вътрешна и външна мотивация съответно. Сега може ли да се върна на факторите? Защото сега слушам пак, държавата ни е виновна и така. Аз не казвам, че е виновна. Да, казвам, че просто е... Разбирам, но сме свикнали да ни е виновна държавата. Не казвам такова нещо. Бил съм на позиции в държавна и знам, че има глупави хора, които не виждат проблемите. Това само казвам. Най-общо пет фактора, които могат да вкарат младият човек в тази група. Първият, това е семейството, социалната среда, обкръжението, начина на живот. Бедността, маргинализацията, моделите, които се копират от възрастните, зависимостта, за която споменахте, моделите, които се копират от социалното обкръжение, ценностите, които се формират. От гледна точка на така етнически признак, 51-53% се определят като българи от тези 250, може би и повече. Данните от 2016 са 46. Да. Са българите, 54 не са български. И останалите са, останалите към 50% са роми и около 30% роми, около 20% се определят като турски и друг етнос. Освен това, 75% от тях са в селата, от тези хора. И 25% са в градовете. Там оказват влияние много фактори, свързани с семейството. Дори ако щете и с темпа на живот, начина на живот, гледането на домакинство, ролята, много рискови са жените в тази група. И от ромския етнос, и от българския. Другия фактор, това е образованието. То е ключов фактор. То е и начин, по който може да се излиза от тази ситуация. Еми, какво искаме, когато някъде около ежегодно 12,7% отпадат рано от училище. Всичко това са, около 60% от тези хора са отпаднали от училище. Около 60% от тях нямат образование, нямат никаква квалификация. 70% нямат никаква квалификация специалност. 10% някъде са с висше образование, около 30% са с средно образование, но без квалификация, без професия. 71% нямат професия, нямат специалност. Дори да имат някакво ниво на образование. Каква квалификация да имат като 97-ма година? С едни реформи беше унищожено професионалното образование в България. Ключов момент. И никой не прави с новия закон
че образованието не му произвежда кадрите от... Няма връзка между образованието и пазара на труда. А бизнесът какво прави за това? Аз мога да изреда много неща какво прави бизнеса, но е друга тема. Мога много да говоря какво прави бизнес. Какво прави? Не, кажете. То това е важно. Ами, например, първото, което ние сме създали в Българска стопанска камера, това е една система, която обхваща около 2000 длъжности, професии на пазара на труда. И там са разработени изискванията, какви компетенции трябва да притежава всеки един, за да може да се реализира успешно. Тоест бизнесът първо, за да иска нещо от образованието, трябва да говори на негови език и трябва да знае какво иска. Така че ние сме създали и продължаваме да развиваме стандарти. Създали сме една мрежа, в която участват и представители на образованието, и представители на бизнеса, работодатели, специалисти от различни институции, която приема тези стандарти и която ги актуализира. Отделно работим по няколко програми, които са свързани с създаване на връзка между това, което иска пазара на труда, защото тук се къса работата, и учебните планови програми. Примерно в професионалното образование има така наречените държавни образователни изисквания. Ако ги прочетете, ще видите, че те до голяма степен са се откъснали от реалните потребности. А учебните планови програми се създават на основата на това, което изисква тези пазара на труда. Тези държавни образователни изисквания са от 2 години. Представете си. Те са съвсем нови. Да. Уж има диалог между бизнеса и държавата. Да, да. Ето това е голям проблем. Но нищо, този диалог не ражда нищо. Къде са училищата, примерно, които са професионални? Да. Колко гимназии, примерно, по туризъм има в България? Но тук има пак проблем, не само в държавата. Правим кратко прекъсване за реклама. След това разговора ни продължава. Уважаеми зрители, с ваше участие останете с нас. Продължаваме да говорим за безработните млади хора до 29 години, ако се интересувате какво значи млад у нас. 0889-48-03 и 0889-48-05 са телефоните, на които може да споделите своя опит, мнение или пък ако имате питане да го насочите към нашите гости, с които аз продължавам. Сега за свободното време ми се ще да поговорим малко. Вие споменахте вече, младите са склонни да злоупотребяват с алкохол и наркотични вещества. И аз се чудя. Това го правят, защото имат много свободно време. Или по-скоро, за да ги правят тези неща, им е необходимо времето, което те намират, не учат, не четат и не работят. Ами първо, на мен ми се струва лично, че младото поколение злоупотребява толкова много с алкохол, колкото с наркотици. Но това ми е мое някакво лично наблюдение. Това е въпрос на възпитание, в крайна сметка, защото те не са възпитани в любов към труда, към уважение към свободното време и така нататък. Защото това цялото нещо се превръща в... И може би тук е единственото място, което може да се вини младеща като някаква социална субкултура и прослойка. Защото тя реално това го прави сама, никой не я кара. Може би някакво социално такова напрежение, но това е... Струва ми се малък фактор. Другите фактори са абсолютно социални, политически, икономически и така нататък. Дали е въпрос на дали имаш свободно време или дали просто това ти се прави. Не, ти започнеш ли веднъж? Да, и после всичко друго, да. Ти си жертваш личността, живота. Това е огромен проблем. Конкретно в България това е огромен проблем. И кой им ги плаща тези неща? Това вече не струва скъпо. Синтетичната дрога не е скъпо. Аз ако не работя, родителите ми дават... С кой къл ще ми дават джобни, ако знае, че аз ги дам за... Залагаш си вещи. Кое ще ти залагаш? Телефона? Не, после как ще влезеш във Фейсбук? Подарък от завършването, нещо такова. Пак да се върнем на социалната среда, в която растат нашите млади хора. Значи, добре, ако казахме това, че България има и свой етнически привкус, модела така на неработещия млад човек, защото в Италия процентът им е много по-голям. По данни точно на Евростат, ние сме вторите. Те са двойно повече. Гърция. Гърция и така нататък. Но тук при нас и този етническият компонент трябва да го имаме предвид, защото той е много по-особен, този модел на личностно развитие при циганския етнос.
Там вече второ поколение на хора, които не работят. Там жената е банкомат, който го зареждаме всяка година. При тях са, други ще са средствата. Едно е в големия град. Ако в София тук има къде да намериш и с 10 лева да изкараш прилично една вечер някъде, друго е в тези селища, в които няма такива средища. Там не са психоактивните вещества, там е домашно направената шлёкавица. И вие виждате, как само ако проследите тежките автопроизшествия, Стоян и Петър, примерно от село Едикове, си пинави, решили да си допият при Гошо от съседното село и се отрепнави на третокласен път. Така че моделите са много за това. Проблема е много сложен и не случайен е мой призив към държавата. Дайте да видим, да го изучим проблема какъв е, за да намерим адекватните му решения на всяко едно ниво. И като програми за преквалификация, и като начин на въздействие на тези хора. Най-накрая да някой да намери смелост, действително да направи реформа в професионалното образование. Тая дума много им хареса на някой дуално. И това го измислил Бисмарк на времето в Германия. В Прусия, защото тя не е била Германия тогава. Толкова е трудно. Не че отправим упрек към бизнеса, но колко са примерно големите работодатели и мощни бизнесмени, които са направили собствени професионални училища. Как пък държавата подкрепя такива хора, да речем, чрез данъчната си политика? Зрител на телефона, здравейте. Здравейте. Да, как се казвате? Аз съм Георги Стоянов от Пловдив. Да? Искам да подкрепя изказванията на тези господа. И искам това да кажа. Всичко започва от семейството. Най-напред в семейната среда трябва да се изгражда в младежите, и то младежи още в юношеска възраст, нали, умения, трудови навици, които в последствие да прерастат в някаква амбиция. И да, за да може, нали, тези хора да могат да бъдат активни в работа. Аз съм работодател, ами те, той да наема хора, те работят 2-3-4 часа и спира на другия ден и идва и така нататък. Другия момент, малко грубо звучи, ще се изразя. Един главен човек винаги тръгва, отива, търси работа, за да може да се прехрани. Значи в България говори се, че били сме най-бедната държава. Няма такъв филм, нали? Има наистина бедни хора, но като са задоволени едни хора с храна, жилище, той съответно няма интерес и амбиция, като кара е по-лекичко. Или както има един вид, може би си го чували, който е за нашите среди тук явно е много актуален. До 40 годишна възраст ме гледаха баба и дядо, те починаха, сега започват да ме гледат мама и тати. И аз познавам доста такива хора, аз съм на 61-2 години, съм останал сирак и това обаче ме е научило да работя и съм станал и някакъв бизнесмен. И те точно това нещо, познавам много такива хора млади, които съответно той е само алкохол, купили му мотор, кола, той няма книжка, значи цялата работа започва от родителите. И като е задоволен един млад човек, съответно няма и амбиция. Благодаря за вниманието. Аз ви благодаря също. Човек разказа много хубав вид, аз се сетих за една мисъл, липсата поражда стремежа. Може би тези хора, за които говорим, 65%, са презадоволени от към основни потребности и нужди. Имат храна, имат дом, имат техника. Това важи и за хората от провинцията всъщност. Да, друг огромен проблем е чисто присъствието на технологията в нашето поколение, защото той е, може би, първото, което толкова много се използва и така. Се свързва със света по този начин. И как ви се отразява това? Ами, от една страна е много полезно, защото падат почти всички граници, но от друга страна е много неполезно, защото падат всички граници. И то се получава, защото първо е опасно, второ е сложно, трето е наистина много лесно да се инфлуенсне, да използвам модерна дума. Това е една нова модерна работа. Вие се смеете, обаче те изкарват хиляди левове тези хора, без наистина да правят абсолютно нищо, освен да постват снимки във Фейсбук.
Ако трябва значи, да им търсим заетост и да влизаме в крак с времето, една специалност инфлуенсърство да. В Софийския университет. За мен е много интересно лично. Това е феномен от преди 60 години. Реално цялата поп-култура на света е насочена към младите. Ама те не са нито най-богатите, нито най-успелите, нито нищо. Просто ще пораснат и това е такъв някакъв фактор инвестиция. Какво ще тези хора, като пораснат? Е много интересен въпрос. Имаме двама зрители. Здравейте! Добър ден, как се казвате? Добър ден, откъде сте, как се казвате? Добър ден, говорим ли? Говорим, слушам. Ами, също от Пловдив се обаждам. Да. Колев се казва. Така. Нищо правенето да. Започна още от времето, когато започна тази криво разбрана у нас демокрация, която се превърна в хаос, в фалш. Започнаха в живота да се напочит далаверата. Всеки гледа чрез по някакъв лесен начин да си изкара парите. Проституция, хазарт. Проституцията не е лесна професия. Само един мъж може да каже такова нещо. Древна, но не лесна. Наркотици, безнаказаност, арогантност на всякъде. Да, всички тези хора, които управляват държавата и те също напочите да лаверата и при тях. Разбрах ви, много ви благодаря, че споделихте. Още един зрител имаме. Здравейте. Аз мога да ви говоря много. Ама не дейте много. В момента и предходните бяха маскари, но тия са българоубийци в момента на власт. Мале, добре. Разбрах. Тежка присъда. Сега, дали мога да обърна? Аз разбирам хората. Сега те боравят с едни свои думи, демокрация и така нататък. Но тук е много интересно темата трудолюбив ли е българин? Мита за труда ценност ли е? Труда начин ли е да успееш? Труда начин ли е да забогатееш? Труда начин ли е да живееш щастливо и да се реализираш? Бедата е, че и обществото не изключвам и медиите, не изключвам и нас като обществени организации. Налагаме ценности, които понякога са извън труда. Колко пъти виждаме информация. Вярно, че лошите новини се продават най-добре, но виждаме информация за престъпност, образци, за даже така и в един лек защитен план се показват крадци на коли, други, които са успяли нещо да направят, престъпност, начин на забогатяване. Най-богатите българки, най-богатите. Пишу, това е най-богатата българка. Сега задаваме въпроси, как се чувства в затвора, как, нали, и така нататък. Колко пъти показваме нашите прекрасни младежи по физика, нашите успехи в областта на дигиталните технологии? Колко пъти сме показали милионери? Имаме млади хора на 25-26 години милионери в сферата, на които просто с ума си и с труда си са постигнали това. Те не искат да се показват, защото след това ще ги налазат. След това ще има... Просто ние някакси неусетно в обществото ни покрай така стремежа да показваме интересни такива неща, на които се обърне внимание, загърбихме някакси добрите еталони, добрите ценности. Проблема в тези млади хора е и от гледна точка и на обществото, и от гледна точка и на семейството, защото те следват модели на бащата, на майката, на брата, на сестрата, на близките, на окръжението си. Проблема е, че все повече труда не е ценност. Инвестирането в себе си не е начин да се справиш. Каквото и да правиш, колкото и да инвестираш в себе си, те нещата са предопределени. Така наречения външен локус на контрол, колегата знае, като психолог. Изобщо, ние трябва да помагаме и така и това, което като проучване показва при тези хора, че те, и тази дума не ми харесва, обезкуражени, нали, апатични, дето ги въвеждаме така в статистиката. Не са обезкуражени. Те имат свой модел. Те имат свой модел. Защо да полагат труд, като има доход? Резултата, ако този модел действително... Те са неграмотни, некомпетентни, нетрудоспособни, неконкурентни. Немотивирани, неконкурентни. След 10-20 години тези хора обаче вече ще са зрели.
ще създадат семейство? Повечето от тях няма да създадат семейство. Ако създадат семейство, то ще е някакво измислено семейство, което дълго няма да просъществува. Не случайно повечето деца в България в последните 20 години се раждат извън семейство, т.е. в съжителство на семейни начала. Това също удря ценностната система, защото когато идеш да се подпишеш, ти не просто слагаш един подпис. Ти поемаш огромна отговорност да си дума. А той този тип семейни отношения им влияе на тях и ги формира. Може да... При разделени родители, много... извън брачни деца. Разпоред доста с такива хора. Так, това, което ще стане, че след 20-ти на години повечето от тях няма да се възпроизведе дори биологично. А пък ако се възпроизведат и като психичен тип, това ще е национална катастрофа. Не говоря за това какво ще бъде в етнически план, план 50 на 50, да. Нашето общество, точно след 20 години. Вижте сега, ако забранят абортите, колко ще стане. А, това никъде, това пък вече не е див популизъм, то граничи с фашизма. А дали мога в цифри да кажа какво става и какво ще стане евентуално? Ами, в момент икономика, пазара на труда е в криза. Пазара на труда не може да задоволи потребностите на икономиката. Значи, това е нов вид криза, не икономическа, а свързана с ресурсите, с човешкия капитал, с хората. Не можеш да правиш бизнес, ако нямаш хора. Не може да дойде инвеститор, ако не намери хора в България, които да свършат тази работа. По данни на Еврофонд, в България и бизнеса, а това е един потенциал от 250-300 хиляди души. България губи около 2,5 милиарда годишно на лева от неизползването на този потенциал. Това са около 3% от брутния вътрешен продукт. По данни на БАН, в следващите 5-10 години ще са ни необходими още извън тези ресурси, около 500 хиляди души, ако икономиката се развива в тези по този начин и с някои нови приоритети. Ами ето какво ще се случи. Това е много по-лошо, отколкото икономическа криза. Просто застопорява се икономическото развитие, ограничават се работните места пак на практика, обедняване и така нататък. Той е свързан абсолютно всичко. И проблема тук не може да се реши някой от мои колеги работодатели и така смело се явява, че внасяме работна сила. Е, хубаво, внесохме на морето, нали, украинци. Да не казвам нации. Внесохме. Не са ефекта е нулев, даже много по-лошо. Аз имам чувство, че след време ще търсиме българина, така както търсиме сега българските продукти на пазара. Да. Не, така ще търсим и българина, въпреки че не сме доволни от... Лекари сме, ще ви да внасяме от Индия. Ами той, няма да реши. Той, ако може да дойде в България, в Европейския съюз, то ще и в Германия. Ето един резерв, който седиме, наблюдаваме си го, коментираме си го. Мерките, които се предприемат, както каза колегата, е много прав. Те са спорадични и те не са насочени към причината, а гонят следствието от нея. Те дават някакви временни ефекти, които не са устойчиви. Те няма така интеграция между институциите, няма дефинирани точни рискови групи, няма точни мерки към тия рискови групи. И ако говорим за трудови навици, за ценности, ами трябва да отидеме, много правилно казах, в семейството, детската градина, още в самото начало. Там се създават, после е късно. Добре, нещо според мен интересно, господин Славов. Бунта е една от характеристиките на тинейджерския период. Задължително. Тези млади хора, защо дори това им липсва? Ами те... Да се разбудуваш срещу родителите си, срещу системата, да се бориш за свобода, за самостоятелност. Те може би се бунтуват по свой собствен начин, предполагам. Какъв може би, е той? Може би това изолиране и игране на денонощ на компютъра и... Дори зависимост от някого е вид бунт, защото преди това не се е случило. Е най-страшният бунт техния е отхвърлен. Той е пропаст, направо не.
Ако мога да допълна бунта, хубаво казахте бунта, но той бунта е свързан с нашите години и така с едни хипи периоди, едни разбирания за бунт срещу обществото. В глобален план. Но да, в глобален план, нали, ти минаваш от 12 до 20 години през един период, да, в който... Те са друго поколение. Ние не ги разбираме като поколения. Между поколенията има пропаст. Вие казахте за свободното време. Новите поколения, независимо дали работят, не работят, мързеливи или не мързеливи, новите поколения държат на свободното си време. Те правят кариера в свободното си време. Развиват на разни неща, социални мрежи, лайкват, правят, струват, както казахте, качват снимки. Те са активни на свободното си време. И те много държат на баланса работа, свободно време. Нали, това е едното. От друга страна, те не разглеждат нещата като бунт. Те просто изолират другите поколения. Те не общуват. Те създават една своя среда, в която си общуват. Може да се намира на 20 см неговия родител, близък там и така нататък. Той ще говори с него чрез интернет, ще говори с него чрез мрежа. Той много добре може да се разбере чрез социалната мрежа, с който е дебил, отколкото да застане лице в лице да общува с него. Вие го казвате това като нещо много... Нормално и естествено. Ами това е особеност на поколенията. За нас, нашето поколение може да не е естествено, да, но другите, очи, да, другите поколения са така. В психологията норма е онова, което е най-често средство, срещащото се. А при това поколение това е, се среща в 99%. И какво направихме ние от, като личности и като общество, като цяло, ама за да... Как се прави, например, семейство по интернет? Извинявам се, че ви... Няма да стане. От моите служителки, момичетата, 90% са се запознали с съпрузите си, приятелите си по интернет. А това ще как си говорят? Прещатя ли? Ами, как си говорят с мен? Те на два кабинета разстояние, те ми пращат имейли с подробности, вместо да дойде и да ми каже така и така. Обаче знаем от поколение назад, че козата си сака пръч, нали, за да... това горе-долу го правят, но за да могат тези... за да могат тези млади хора и сега, и в бъдеще да са успешни, нека пак да се върнем, да имаме действително проактивни, а не ретроактивни политики. Къде в нашето училище е дигиталната грамотност и създаването на... И... За да разберат тези млади хора, че това е просто едно средство, чрез което можеш да решаваш и много сложни проблеми, но в никакъв случай не може да замести живия контакт, не може да замести общуването между хората, което те обогатява с емоции и с други неща. Благодаря ви много, че бяхте мои гости. Уважаеми зрители, ще се видим утре в 15:30. Сега останете с програмата на канал 3 и новините с Десислава Пейчева. Приятен ден!